В момента в Бургас прегръщам и хората и им даряваме повече усмивки и топлина. И сега ще ви покажем как се случва това. Може ли да ми прегърна? Днес е Международния ден на прегръдката. Вие ли? Да. Аз може ли да ви прегърна? Да, разбира се. Да. Как се чувствате след една прегръдка от непознат? Чудесно. Видим то млади хора. Една човешка топлина, едно отношение, което развеселява. Всеки ден даваме прегръдки. Децата си ги превръщаме всеки ден, сутрин, обед, вечер, така че е хубаво, много хубава инициатива. Как се чувстваш, когато прегръщаш непознати и те как отвръщат на прегръдките? Едни се срамуват, други приемат на добре. Аз съм доволен. Инициативата е породена от една история на едно момче, което се казва Хуан Ман от Австралия, който пристига на летището в Сидни и наблюдава прегръдките на посрещащите хора, на близките, и понеже него е нямало кой да го прегърне и да го посрещне така топло на това летище, и той започва всъщност написва един такъв плакат, става на най-натовареното летище в града и започва да прегръща хората.